Здравейте хора, днес ще пробваме една много яка игричка. Тя е за бой и просто е уникална. Днеска си я свалих преди 2 минутки, просто уникална игричка. Просто нямате си да идея колко е готина. Много я цъках преди години и днес пак си я свалих. Просто тази игра ми влезна в душата. Няма как да не си припомня тази игра. Няма как, хора. Няма как да не влезна. Това е най-новата част. За 2025 е тази. Но аз намерих начин как да си я сваля преди 20. Един ден преди 2025. Хора. Моля ви се, много ви се моля, абонирайте се за канала с камбанката и оставете лайк. Искам да стигнем 100 абоната и просто много ще ви благодаря. Ако стигнем 100 абоната, защото това ми е мечта, буквално мечта. Това е уникално, ако стигнем. Ето вижте за какво става на въпрос. Сега влизам, започвам да се бия. Тази игра баш толкова е яка. Хора, това е най-яката игра, която съм виждал. Ето сега ще виждате какво става на въпрос. Контролите са трудни. Това прави по-добре. Много по-хубава, но не свиквам много да с тези контроли. Хора, това има 2 рунда, когато се бием. Има 2 рунда. И аз ще го победа сега на първия рунд, аз го побеждавам. Втория рунд, не знам защото. Още сме започнали, ето го втория рунд. Готово и победих първата игра. Хора. Това видео може да стане 10 минути. Много ме кефи тази игра, защото съм я играл преди. Знам как трябва да бъгнеш играта и не бъгвам. Просто това е много яка игра. Свалете си и вие. Може да играме едно. Много е яка. Твърде даже яка, защото аз не знам защо, просто ми е готина. Долу плюс кръка. Тази комбинация не я знаеш. Няма си герой. Добре. Почваме втори мач да играем. Също втория бос на играта. Аз първия го победих. Втория бос, майко, няма да го победа. Но хора, може да го победа. Не се знае просто. Няма да го убиете. Той не ме открил, брата. Той ме уби в първия рунд с 2 удара. Брат, трябва да приема всякаките стои. Горен.
Горен квадратен. И долен прави супер квадратен. Не, брат, това което ме убие, той не е супер хакер. Но това няма как да се случи, брат. Взеха ми парите. Не, брат. Взеха ми парите. Трябва да се апгрейна, трябва да се взема нещо. 80. Това струва 200. Няма да се го позволя. Това е тренираме. Това ми да правя горен квадратен. 10 плюс удар. Лата. Време. Научих тия комбинации. За няколко секунди. Добре, хора. Сега това е втория бос отново. Ако не го победя, оставам без пари. Трябва да го победя, хора. Той ще ме убие. Ще вземе всичките пари. Не забравяме. Трябва да го пускам на медикал. Ай, ливе, лут. Не, брат. Кой е това сега, бе? Си чупа телефона, бе. Това не посвалям, как да го трепа, бе? Хале! Боже, тук поудявам и щупа всичко. Хора, заради вас се измъчвам. Моля ви се, абонирайте се за канала с камбанката и оставете 1 милион лайк. Ако сега и тук не мога да го победа, не знам за нищо. Брат. То с каквито палки е да ме трепе. Не. Той иска да ме съсипе. Аз да му свалям цел. Брате, ще го направя 10 минути и ще го спирам първото. Аз ще си подявам тук. Напаксвам. Така ще се направя да подея. Леле. Това нещо е лудо. Това не знам как ме убива. Хора, нервирам се много. Много се нервирам. Ако я го трепат. Не. Ако го трепа, трябва да се абонирате за канала с камбанката. И лайк. Уби ме, бе, човек! Ау! Ще направя 10 минути. И ще повдея през тези 10 минути. Почвам да повдявам. Почва да ми писва, няма да го мисля. Почва да ми писва, няма да го мисля. Той се не знае какво ще направя. Втори рунд. Ей. Хора, той ли ме убива? Той с един удар ме убива. Як?
Хора, спирам клипчето. Не мога. Ще кача още едно утре. Чао!